Здравейте хора, аз съм Петното и това е Майнкрафт. Играем в нашия сервер. И днес съм решил да търся пещери и да търся материали съответно. Но нямам кирка и в момента се чудя къде ми е дървото. Хоп, кова. Така и това Hardwood Clay, още не съм разбрал как се казва. Ще го оставим тук и нека... Добре, много съм прост. И в момента е 6 часа и 4 минути след обяд. И аз нямах какво да правя и реших да снимам. Така, нека направим още да станат цял стак. О, вилиджър, какво правиш? Дървото тук и май ще трябва да събирам дърво. Няма да изгледа да остави тази бравва. Знам, че правя някакви глупости. Те хора, исти. Ти не си много хубав определено. И да, само мисля да си запиша координатите. 200 минус 229. Ай, не. Да, както предполагам сте разбрали, аз още не съм си купил Майнкрафт. И така. Не, че не мога да е смисъл. Мога, но още се чудя дали, смисъл. Искам първо да имам готов скин. И още работя над него, а пък когато го направя, ще си я купя. Или по-рано, ще видим. И в момента просто се връщам тук, за да преспя. Били съм мръднал? Така. За да преспя вечерта и ще тръгвам за... Всъщност няма да излезе да направя и това. И някой ми пише и нека си остане написано там, много ми дреми. Добре, сериозно пак ли малък? Добре, би ли спрял да ми пишеш? Снимам клип. О, добре, човек, какво толкова стига си писал? И днес е... не помня кой ден, в смисъл... да, сряда. Не знам кой ден от точно... как да кажа. Не знам точно коя дата сме. И така. Няма да е зле, ако намерим някакво
някаква пещера. Добре, всъщност нека тръгнем. Всъщност вече знам на къде тръгна и мисля да паузирам клипа, докато не видя кой ми чати. Защото може да е нещо важно, но едва ли. Не знам кой е, обаче горе-долу не знам какво ми пише. И да. Тъй, че това е. И само ще прибера топчите в честа и ще ви покажа на коя посока тръгваме и паузирам клипа, докато не е видео, нали, сериозно, докато не е видео кой ми спомни. И мисля, че вече съм готов, имам достатъчно торче, кирк, меч и колостон за всеки случай, ако трябва да се катеря, в смисъл, да, разбрахте ме. И мисля да тръгнем. Добре, защо има такъв лак? Сам. Добре, стига лаги. Разбра, знам, че не е приятно. И да, хора, след малко ще паузирам. Знам, че е тъпо е така да паузирам за да видя някакви тъпоти, обаче какво да се прави? Не мога да оставят и сега ако пак пак са едни хора, ще се самоубия. И крави, всъщност мисля да си затворя, защото в един мой свят нямам крави, съответно и кожа, с която да си правя книжки. Но тук не мисля, че ще е чак такъв проблем, все пак имаме 40 книги горе-долу. И така. Да. Добре, не знам. Къде ми е къщата? Да. Абе, сериозно ли сложих колостон? Добре, колко просто трябва да го направя? Колко просто? Така. Така. Това е глупаво. Нямам уит. И ще отида до близката ферма, която е и там, за да си взема малко. Само едно, но така. Все пак, колкото да доведа кравите, и мисля да си направя една така. Би ли се мръднало? Да. Добре, тапанар ли си? Какво си бе, тук вилиджър? Дърво. Ще преработя малко. В пълната пътия. Така. Това дърво, между другото, май е някакво хипер черно, в смисъл. Какво прави я? Съжалявам, ако се чува, нали, щракването на мишката, просто няма как иначе. Това ще е.
нещо. Само че проблемът е, че лай бе. Имам фенсгейчи. Всъщност няма да ми стигна толкова малко стикове. Стикове, какви стикове, човек, аз с нещо не съм след. Хоп. Добре, какво го правя така, бе? Какво ги правя? Аз съм много прост. Добре, вече тотално съм забрал Майнкрафта. Само да го кажа. И това дърво нека идва. И да, за сега 16 награди и един фенгейт. Мисля, че няма стигнат, аз в това съм сигурен. Обаче, все пак, мисля да направя тук. Айде. Колкото за начало да има нещо, мисля, че ще е много добре даже. Да, явно тук ще трябва да добавям дърт. След малко ще го направя. И в момента правя тази ферма някаква тъпа и малка, защото просто после ще направя извън кадър, нали, офлайн. По-голяма ще направя и огради, но всичко с времето си. И ще щупа малко огради така, за да може да си довършим клетчетата и не мисля още да слагам врата. Смисъл, ще разберете. И още две още. Окей. Това почва да ме дразни. И да, хора, клипът стана вече 12-13 минути. Странно как, но да, идеално за сега. И нека вървя при крафт. И всъщност мисля да паузирам клипа, докато не доведа крафтите тук, в тяхната клетка, да се каже. И добре, вие сега почвате да ма дразните. Извинете, че го правя, обаче просто така, за кеф. Смисъл не е за кеф, ако това си мислите и приемате буквално думите ми. Просто е така, защото да не стигне за по-точно на мен, да не стигне за сериозно. Добре, няма да е зле да разбера къде бяха кравите. Добре. Да, мисля да паузирам клипа, докато не намеря нещо и сериозно ли? Докато не намеря кравите, нали, и ги докарам в техните очертания, да се каже. Ето ги там. Крави, мили крави. Ела, тук съм. Чакай. Добре, по какъв път си минала ти, бе, краво? По какъв път? Ела тук. Можеш ли? Тъпа крава. Колко тъпа си, бе. Колко тъпа си, бе. И да, хора, мисля да паузирам клипа.
Надявам се така първата половина да ви е хареса. Насладете се на клипа и това беше от мен. До скоро!